Днес е ден на детето, но много възрастни все още живеят с едно вътрешно дете, което не се е чувствало спокойно и защитено. И тогава, като възрастни, ние започваме да контролираме, да се тревожим, да се доказваме, да сме постоянно на щрек, да мислим свръх. Защото когато вътрешно ние не усещаме сигурност, нашата нервна система живее в режим опасност. И тялото ни го показва всеки ден. С различни симптоми, главоболие, напрежение, стягане, неразположение и начинът, по който някой се е отнасял с нас и ни е говорил, има огромно значение върху нас като големи. Затова ние като възрастни се свързваме с нашето вътрешно дете през страх, че няма да успеем, че няма да ни приемат, че не сме достатъчно добри, през вина, че сме сгрешили или пък сме наранили, че не сме направили всичко необходимо, през срам, когато сме показали себе си и сме получили критика вместо приемане, а когато сме принудени да направим нещо, което не искаме, когато са нарушени нашите граници или пък сме заплашени, идва гневът. И без да осъзнаваме, ние започваме да живеем така, сякаш сме едно малко наранено дете. Започваме да живеем в един свръхконтрол, перфекционизъм, тревожност. Но това вътрешно дете не се променя чрез натиск. Той има нужда от едно ново преживяване. Той има нужда да бъде срещнато с разбиране, когато сгреши, с подкрепа, когато се страхува, с гордост, когато се опитва, с любопитство към това, което чувства и с приемане, когато заявява себе си. И сега ти каня на една кратка практика. Можеш да намериш своя снимка като дете или пък си представи твоето малко дете. Затвори очи, настани се удобно, вдишай и издишай и се опитай да си представиш какъв е неговия поглед, какво е лицето му, с какво е облечено, каква е стойката му. Дай си време, усети го, отново вдишай и издишай. И се опитай наистина да усетиш това дете, от какво има нужда, как се чувства. И после се попитай, как говори това дете на себе си. И как аз мога да започна да говоря на него по различен начин. Постави ръка върху сърцето си и му кажи: тук съм. Не е нужно да бъдеш перфектно, за да бъдеш обичано. Така започва промяната. Не като се поправиш, а когато започнеш да създаваш вътрешна сигурност, приемане и свързаност. И ако усещаш, че е време да промениш начинът, по който се свързваш със себе си, напиши ми в коментар вътрешно дете и ще те потърся.